И здравейте потребители на YouTube, аз съм Течо и тук при мен е The Impossible. Да. Да. Hello. Hello. Hi guys. И извинявайте, че не съм снимал от много време, поне 2 месеца не съм снимал, че ако не са и повече. Просто нямах време, даскало, там празници имаше, с приятели излизахме и нямах време просто кога да седна на компа да снимам. Но сега вече... Няма време кога да седим на компа. Ти цял ден играеш ли го? Не, цял ден сме навънка у мен. Да. И такова. Обаче сега вече ще започвам сериозно да снимам. Живеем тук аз, The Impossible и Мага Wizard. Живеем тримата, но сега Мага Wizard го няма. И така хора, на мене гифкода ми е изтекал и сега съм с Black Alien. Да. И в този клип ще копаме. Но... малко. Ой. Стеф, атай. Дай, имаш ли хляб? Имам едно такова. Дай. На. Хляб имаш ли? Нямам. Готово. Да. Направя. Айде, ще ходим да копаме. Да. Не знам този клип на Fastbuild ли да го правя. Не знам. Защото иначе пък много дълъг стане там. Или ако не го правя, трябва да го правя на две части. Окей, айде учим. Ай, къде ще е? След. Скрил съм си координациите, да не ме ги виждате. Тук някъде ли ще ни на това? Ай, давай тук и дай. Ей, тук е така. Да. Тук. И така. Започваме. Да намерим нещо. Сега последно на Fastbuild ли да го правя или не? Не знам как си искаш. Нямам си идея. Ай, за сега няма да го правя, пък после може нещо лагна сървъра. Чакай малко. Аз почвам вече. Да, аз съм с друг скин, защото стария ми нещо са гифкода. Нещо са бъгна и не съм вече с стария си скин, а съм със този. Временно, пък после може да съм с друг, не знам. Ще да. Сега ще е релорд на сървъра. Ари, Стевчо. Готово. Ай, почваме. Сега не лагате. Само не знам. Стев, после ти кажи на кои там, на кои... О, Айрон. Кажи после координациите там, на колко сме, защото аз може да си ги покажа. Моля, тук колко Айрон. Какво лагна? Май тук чай ще ти. Тук имаш Айрон място. О, пак Айрон. Тъй. О, мисля го направим в Fastbuild, защото иначе ще стане много тъп. И да, хора,
Ще го направя на fast build. И гледайте. Causing trouble right after I hit another. Yeah, I'm a Trumpster, motherfucker, I'm so good. I'm Mr. Trump, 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 I'm Mr. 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 I'm a Trumpster, motherfucker. Mr. Trumper, aka get her number. No, I will never love her, I just really wanna fuck her. I'm always causing trouble right after I hit another. Yeah, I'm a Trumpster, motherfucker, I'm so good. I'm Mr. Trumper, aka get her number. No, I will never love her, I just really wanna fuck her. I'm always causing trouble right after I hit another. Yeah, I'm a Trumpster, motherfucker, I'm so good. Together, discotheque. Turn round, hand reaching out, big white wave come to claim my love. I'm saving some. Big white wave come to take it all away, and we run to reach higher ground, and we run to reach higher ground, and we run to reach higher. Die together, discotheque.
show me love, yeah. All comers wanna take a chance. All the sexy freaks wanna do my dance. They all know that I got the pull. Hey, see that girl, she looking beautiful. Clothes off and she's beautiful. See that sheep, now take the wool. Got champagne starting to flow. It's a festival, now you know. Yeah, put your hands up and your ass down. Plant your foot, then spin on the round. Raise your glasses, raise your hands. Come on, fuck, cause I know you can. Clear your throat, make your choice. Come on, fool, now make some noise. Make some motherfucking noise. Yeah. Make some noise. Make some motherfucking noise. Turn it up. Make some motherfucking noise. Make some noise, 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 make some motherfucking noise. Make some motherfucking noise. Make some noise, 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 make some motherfucking noise. Yeah. About to set it off, girl, I'm a nuts and I can't get her off. GQ swag, touchdown London, no jet lag. Where the bar at? Turn me a cup of DNA cognac. What you know? И така, хора, това беше от този епизод. Надявам се да ви е харесало. То само ма биш го пробива. Ами така. Значи, малко умирахме, ама какво да се прави? Така е. 4 диаманта намерихме. Сте вгоре ли ще, тук най-горе не че ще не знали богатствата? Мъщо ми ги някъде. Аз в най-горе не че ще ги мъщна. Тъй. Значи... Добре. Не кой знае какво намерихме, ама... Но пак е добре. Да, пак намерихме нещо. По-добре от нищо. Слагай голд, колкото нещо. Аз нямам никакъв. Тъй. Стевчо, лягай. Да стане ден и да спирам клипа. Не през нощта, а през денят. Аре, Стев. Какво? Лягай. Чакай, остата. Аре, бе. Какво е? Лигни набързо. Чакай, бе. О, пази, ще чакам. По-добре да спрях клипа. Те да си мина аз чакам. Григори, А? ти още чакай само да го спра ела тук. Дидо. Ти още си. Ху-ху-ху, ай ще спрям клипа, аре, идвай да го спрям. Ай. Ай, лягай Да, сега. хора. Да. Ама гъ. Ей, сега лягам. Тъй.
И да, хора, това беше от този епизод. Надявам се да ви хареса. Абонирайте се за мене, за да им possible се абонирайте. За деда се абонирайте. За всички се абонирайте, но главно за мен. Надявам се да ви харесал. Коментирайте, оценявайте. И чао. Чао. Кажи чао.